първи въпрос към Столична община, сградата на Столична община в страни. Ето е сградата на Столична община. Аз съм седнал тук, дистанционно, ако целият ме изчупят прозорците. Така, въпросът е следния. Съгласен съм, чисто технологично, да не се извършват преразходи в бюджетите по общини, както и в Столична община. Това е не политическо изказване, защото трябва да правите разлика в моите политически, не политически, граждански, не граждански, български, не български, т.е. чуждестранни изказвания. Това е медия, не е лесно. Просто научавам. Нещо, което не е обяснено спрямо другите медии. Така. Но и някой ден и те се сетят това нещо по-късно да го кажат. Кога? Не знам. Аз съм с по-малък бюджет, така че има един отговор, като главните медии не са го направили, аз го правя. Това е нормално, аз поне съм човек. Та продължението при фрихенд медиа от лявата ръка мога ли отясно, но няма значение каква е посоката. Отговор е, каква е гаранцията, че като не се плаща качеството спрямо 3G мрежа, покритие спрямо туризма в София и другите области, да е по-лесно, се гарантира при нас гаранцията за хората спрямо качеството и 4G мрежа и 5G мрежа спрямо чужденците и смесени типи, но обратно това, което съм казал. Сега, видяхте ли какво означава глобален проблем в света? За да се разреши този глобален проблем, първо всяка държава трябва да се разреши основите и баланса и чак тогава вече да има партньорство между държавите спрямо това, което съм казал, или да, нов съм спрямо обяснението по начина, по който съм го обяснил в момента. Други хора могат да го обяснят по същия начин, корено различно. Благодаря за вниманието, аз бях Антон Найденов от Груп W.